скромен протест, но той е скромен, защото вече бяха излезли с няколко изявления и район Оборище, и район Витоша, че ще се оттегват от този доклад, този внесен малко на тъмно доклад, с който заявяват, че такива беженски центрове дори за деца няма да има. И затова днес сме тук, само за да потвърдиме нашето присъствие и за да напомниме, че не вярваме на Фейсбук обещания и очакваме решения, включително и от Столичния общински съвет.